Са нагоре ли ще ходим? Сигурно. Тук е механизми разни. Ветропоказатели, самолети, аеродинамичен тунел. Тук можеш да пробваш нещо. Но какво да пробваш, като двамата вечно бързат. Виж, кола за изследване на аеродинамиката. Пускаш. Си, това е първия. Първите локомотиви. Интересно къде е седял човек. Шантава работа. Еми айде. Виж. Значи от тук е почнеш да надолу. Къде надолу? Нали те си вземе нещата? Точно за нещата ще. Те къде са? Добре, айде от тук надолу. Той така Мисля са горе. Но щом ти добре, е. аз кача нагоре това. Ми айде, тук има някакъв изход. Ние слезнахме по стълбите. Според мен трябва да се качим от тук. Нагоре, некъде, не знам. Кран. Първите кранове. Тук има климатик да му се не види. Виждаш уже. И ящо долу има цел локомотив, бе. Цел локомотив има долу. С вагоните, това е отвън. Сигурно има нагоре един етаж, ама спирам да снимам.